Казвам се Гергана Грозданова и съм част от екипа на Бърнет България. Като лидер в отоплението на биомаса, ние винаги се стремим да бъдем в помощ на нашите клиенти. Със следващото видео ще ви запознаем с някои от функциите на контролерите на нашите пелетни камини серия Novation. Здравейте! Днес ще ви покажа как да настроите контролера на пелетна камина Бърнет, в случай, че инсталирате външен стаен термостат. Първото нещо, което трябва да направите, е да свържете външния стаен термостат, а това става на мястото на сензора за стаяна температура. Сензора за стаяна температура се изключва от тази букса, като на нейното място съответно се връзва външен стаен термостат. След което трябва да направим следната настройка в контролера. Натискам задържа бутона меню. С бутона стрелка надолу отивам до системна меню. Потвърждавам, въвеждам кода от 4.0. И с бутона стрелка надолу отивам до настройки. Влизам в съответното меню. С бутона стрелка нагоре отивам до параметър P77. Тук параметър P77 променям от 15 на 4. По този начин вече е активиран външния стаен термостат и съответно деактивиран сензора за стаяна температура.